Пловдив с фабрично ново Нисан Тирано, с фабрично гладки гуми, да заповядат на второ място да заповяда Десислав Ибришимов и Цветелин Францов. Навигатор на калаша е Атанаска Чочева. Вие имате ли нещо общо между си? Какво? Добри познати. Те са гаджета. Ами гълъбчетата. Да ви пожелаем. Много сме не. Да заповядат на второ място Десислав Ибришимов и Цветелин Францов. Вели Градев, председател на клуб Черно море, раздава купи, офроуд купи, рали купи. Искам да поканя госпожа Цветелина Тотева. Да даде по специална награда за първо място. Това ще ви е семейната музика. Да кажа само, че госпожа Цветелина Тотева е менеджер, маркетинг и реклама на нашите любими спонсори Интерсервис Озунови, вносители на официалния шарп. Те между другото ни подкрепят от не знам от кога. Откакто си помним състезанията, все се явяват. От първото състезание до сега 8 състезания, 8 години така във времето, винаги са били отзивчиви и никога не са казвали за нас сега има затруднение, за нас няма затруднение. Винаги са влизали са в тон, в крак, в помощ. Благодаря ви. Искам да уважим един друг наш спонсор, който също е, да кажа, офроуд спонсора на нашите състезания. Туник фирмата Гладиатор Пловдив, офроуден техник. Получават комплект за ремонт на гуми и електронен уред за измерване на въздуха, налягането на въздуха в гумите. Това е от Гладиатор Offroad Technic. От МТЛ. От МТЛ. Как беше? Къде си? Въпрос. GSM апарати. Чисто нови, без план, без програма, без договор, без ангажименти, хубавички. Покажи. МТЛ. Бутилки шампанско от Офроуд клуб Черно море. Ние сме по-големите бутилки.